Във връзка с изграждането на банка за амниотична мембрана в Трансфузионния център на Университетска многопрофилна болница Света Марина Варна, в Медицински университет Варна се проведе практически курс за трансплантация на амниотична мембрана, организиран от катедрата по очни болести и зрителни науки. Амниотичната мембрана е най-вътрешната повърхност, която обгръща зародиша в корема на майката. Тя е прозрачна и не е снабдена с лимфни или кръвоносни съдове. Множество научни изследвания през последните десетилетия доказват, че тя има водеща роля при лечение на някои тежки офталмологични заболявания, като язва на роговицата, глаукома, химични изгаряния. Амниотичната мембрана е ключов фактор при възстановяването на тъканите в горния слой на роговицата. За нас е много важно наистина да има достатъчно качествена амниотична мембрана и освен това тази амниотична мембрана да бъде използвана по предназначение като субстрат. Един от приоритетите на Медицинския университет Варна е развитието на транслационната медицина. Професор Групчева, която прилага в работата си този метод от 2000-та година насам, разкри личните си наблюдения от ползите на методиката. Идеята за този практически курс е базирана не само на факта, че в Света Марина ще има очна банка, която вече на практика е регистрирана, но и поради факта, че амниотичната мембрана като процедура в българската офталмология не е особено популярна. Тя се прави в няколко центъра и причините за това са много. Първо, защото дълго време трансплантацията на амниотичната мембрана беше в така наречената 137 пътека, която изискваше високо ниво на компетентност и не всеки можеше да си позволи да сключи договор с касата по тази пътека. Другите причини, разбира се, са свързани с това, че има логистични проблеми, които не всяка болница може да си позволи. Включително има и такси към някои от банките, които предлагат амниотична мембрана, които са такси обслужване, т.е. преди да сте взели амниотичната мембрана, се налага да заплатите една изключително висока такса, която ви покрива на практика разхода за амниотична мембрана почти за цяла година. Така че тези логистични проблеми смятам, че ще бъдат преодолени и на тази база бихме могли да разширим приложението на амниотичната мембрана. Аз лично прилагам амниотична мембрана от 2000-та година и вече имам наблюдение върху ефекта на амниотичната мембрана в продължение на много години и мога отговорно да кажа, че това е една наистина революция в лечението на преден очен сегмент. В курса взеха участие специалисти офталмолози от висшите медицински училища в цялата страна. Осигурената видеоконферентна връзка даде възможност за директен разговор с специалистите от Трансфузионния център на Университетската болница за спецификата на производството на амниотичната мембрана там. Колегите им от Варненска точна болница показаха трансплантации на амниотична мембрана.